Когато видях червени петна по подутите крака, ги игнорирах и това беше най-голямата грешка. Вече седмици наред е така. Това не беше нормално. Те всъщност бяха симптоми на нещо много по-опасно. Защото когато подуването се превърне в червено, кафяво или лилаво обезцветяване, това означава, че кръвообращението ви е сериозно увредено. Това се нарича венозна недостатъчност. И ако я игнорирате, ето трите неща, които могат да се случат след това, и нито едно от тях не е добро. Първо, вените ви започват да се разрушават. Кръвта се събира в краката ви, просмуква се в кожата и оставя трайни тъмни петна. Второ, започват да се образуват болезнени рани и язви. Налягането във вените ви отслабва кожата отвътре навън, причинявайки открити рани, които се лекуват с месеци. Трето, инфекциите се разпространяват бързо. Щом кожата ви се напука, бактериите проникват вътре и превръщат малък проблем в нещо много по-сериозно. А най-лошото, това е почти необратимо и може да причини трайни увреждания не само на кожата ви, но и на цялостното ви здраве. Това е нещо, което не мога просто да позволя да се случи. Знаех, че трябва да действам възможно най-бързо. Но ето какъв е проблема. От години опитвам всичко. Компресионни чорапи, те само избутват оттока наоколо. Диуретиците те отвеждат част от течността, но тя продължаваше да се връща. Повдигането на краката се усещаше като временно решение, нищо повече. И точно тогава ме осени. Ако нищо от това, което опитах, не реши проблема, тогава какво е истинското решение? Имах нужда от нещо, което не просто да премества течността, а наистина да спре подуването завинаги. Тогава открих Норобалм, защото когато търсих онлайн как хората са се излекували напълно, този нов противовъзпалителен балсам се споменаваше много често. Всички казват, че това е единствената причина сега да се възстановяват, при това в уюта на собствения си дом. Никакви рискови лечения. Направих собствено проучване за този балсам. Когато разгледах по-детайлно съставките му, не губих време и го купих. Ето защо. Защото с тамян и смирна той спира възпалението, като прекратява зачервяването и подуването преди да се влошат. През това време Анджелика Синенсис започва да засилва кръвообращението ти и естествено да изхвърля задържаната течност. След това черният оман започва да възстановява слабите капиляри, така че вените ти спират да пропускат и подуването не се връща. А най-хубавото беше охлаждащият ефект от ментовото масло. Това е като обезболяващо, което буквално действа само за 3 секунди. Този продукт е създаден специално, за да може всеки с подути крака най-накрая да се излекува, докато е без болка по време на този процес. Започнах да го втривам в подутото 2 минути преди лягане и ето какво се случи. Само след секунди почувствах, че болката се абсорбира от този балсам. Вече не ми се налага да губя сън, превивайки се от болка, благодарение на този балсам. На третия ден краката ми се чувстват по-леки. Това ужасно усещане за парене сега отшумява. До втората седмица подуването вече го нямаше, а червените петна напълно изчезна. Дори започнах да забелязвам, че кожата ми е много по-гладка и здрава от всякога. Без рискови лекарства, без болезнени лечения, просто лечение директно от природата.